Петър Жеков му беше най-голямата заплаха за фалове. Няма да забравя така нареждахме стойките и почваме да видим фалове след тренировка. Нареждат всички наши отляво, отдясно, Ради, нали, фаладжиите, Дурев, Ради Вардаров, Геша Иванов, оттатък Стоян Димов, нали, всички бият фалове, нали, ни повечето от 10 човека, кой прав, кой с фалс. Няма, не влиза. Вълчо и Жеката нагледа и стои тук и вика, какво правите, момчета? Аре бе, един удар няма вътре. Ами, Въло викаме, бат Петю, ай, щом си такова, ела тия да видим. И Жеката вика, сега пристигам. На обува обувките и едва пристъпва с краката, штрак пристига, слага топката и е там, където е сега Петров и казва, сега слушайте, целете крайния отляво в главата. От стената кой? От стената, да, ако бими, да кажем, бими от лявата част. Стената пази тая града, близката. Значи той накара да целим от стената, първия покрива лявата града. Целим главата за негово щастие и за Вълчево нещастие, всички му топки на Жеката вътре. Вълчо умираше от яд, фърляше ръкавици. Жеката вика, ай, моето момче, показа ви довиждане, тръгвам си. Не, чакай, върни се, той беше случайно. Няма случайно. Сега ще видиш, добре, откъде иска сега? Оттам, праз вътре. Еми, човека, виж сега, това си е талант, мога да беше на... Не знам на колко години да е бил. 91-2, на 60 години сигурно е бил. Страшен беше. Значи, това самочувствие неговото, можеше да няма дар слово. Сега всеки приказва е за Пенев. Мога да нямаха дар слово, мога да няма нищо, обаче само фигурата му, подхода му към нас, подхода му към противниковите състезатели. Той не признаваше никой. Нали ти дай едно самочувствие, защото ти преди мач си притеснен. Нали има едно напрежение, което трябва да го отпуснеш. Ако почне да ти говорят много така, не заминаваш. А той човека, той не ги бръснеш. Човек си беше роден победител. Значи, може би старото поколение, цялото такова беше. Нали, като ги погледна всички, сега като контактувам с тях и с Божило Колев, и с него, и с Дерменджиев, с който те бяха родени победители. Значи, характерът им беше такъв. Бойци, родени победители.